Не 12, 212 дена, ако трябваше ти. Гадове, изчезвайте, затвора визове. Гадове, изчезвайте, искам на море. Това става дума. Докато те са тука, ние няма да отидем на море. Те не си тръгнаха, всичко продължава и вече ги чакаме да си ходят другите, в смисъл, чакаме ги да си ходят там от парламента, от Министерски съвет, колкото по-бързо, толкова по-добре. И предишния път май ги чакахме. Ама не, вече тогава ги чакахме, а сега ги очакваме да се тръгнат. Нали, това вече е различно. Мисъл, вече не, няма да ги чакаме спокойно, просто очакваме да си тръгнат съвсем бързо, ако не ще трябва да им помогнем. Много уморително. Сутрин ставаш, болят краката. Едвам се влачеш през деня, ама няма начин. Ами може и го приех малко като лична кауза в един момент. Сигурно ще се наложи да станем по-радикални и крайни. Не говоря задължително за бой за кръв, както много хора говорят. И може би този въпрос почна да стане един от много популярните. Ще трябва да си отидат с кръв. Не знам дали ще е с кръв. Аз лично се надявам да не е с кръв. Но всъщност хората се решили, че те трябва да си отидат. Така че... както трябва, така ще стане. Ние правим кафе от това ни е, мисля, че е 11-ти ден вече, от четвъртък преди две седмици в работните дни. Безплатно е кафето, който иска, дава кафе. Който иска, не дава кафе. Виждам, че сте поели инициативата висящо кафе за утре. Да, това не е инициатива, това е начинът, по който реално се финансира цялата операция. Хората остават нещо. Ето вижте, сега този господин остава някаква сума, 4 лева. Със сигурност това кафе, което правим, е струва по-малко от 4 лева. Така той компенсира нещо за тези, които не оставят. Даже не си взе и кафе. Дайте ми готови чашки, мерси. А вашия труд е напълно доброволен? Нашия труд е, да, ние сме работодатели и двамата. Работодатели. В смисъл, не сме работници и затова може да си позволим да стоим тук. Не, днеска сме работници, но... Но се трудим за народа. Мерси. Добро утро! А, имаш ли? Добре! Чао! Дайте ми чашка! Здравей! И ти ли пиеш кафе? Да! Ама не си ли малък? На колко си години? На 9! И не си терорист? Не, не съм. А ти защо си тук на протеста? Сам ли си? Не, с мама съм. И пиеш кафенце, за да можеш да ставаш рано да протестираш ли? Да. Да. А ти защо протестираш? Срещу какво? Давайте. Срещу Атака. Срещу Атака? Не искаш да са тук? Давайте. Да. А какво искаш за себе си? Искаш ли да живееш в България? Не. А къде искаш да живееш? Някъде другаде, ама не и в България. А защо не искаш в България? Защото е... не ми харесва. Аз съм човека, който го учи непрекъснато да учи западен език, да съм махал от тази държава, защото бъдеще за тях няма. А със сегашното управление, хептем, децата виждат ние как се мъчиме от 20 години, въпреки че са малки. Те присъстват на разговорите вкъщи, те присъстват на думите: мамо, хайде на море, нямам пари, мамо, купи ми това, нямам пари. Значи те са живи свидетели на това, което ние сме живяли 20 години и те ли трябва да го живеят? Не, аз не съм за това. Значи аз съм тук не за себе си. Нашия живот половината си е заминал. Аз съм тук заради всички деца, не само заради моите. Заради всички деца, които ще гният и ще изплащат дълговете на тези в момента.
дошъл чак от Родопите да го подкрепя. Благодарим ви. От гръцката граница. Не искам, имам три деца и три внуци имам. Не искам тия прекрасни млади деца само да напускат държавата. По пари ходим, разберете. Пари имат, не ги дават. Малък среден бизнес, тази държава 23 години няма. Аз съм цял живот емигрант. Който не е ял емигрантски хляб, деца, нищо не знаете. Труден е живота. Не може само най-хубавата държава в света, нашата, разберете. Бил съм в Щатите, Германия, Кипър, Гърция, 16 години. Не съм забогател, разберете. Труден е живота, те ни го създават. Те не шуят и мърши, те ни правят живота. Да бъдем всеки ден да се чудим как да си платим парното, тока, водата и така нататък. Аз съм човек прагматик, говоря само с факти. Оне ден американския посланник беше тук 3 часа. Аз живея в палатка номер 1. Е там къде е моята палатка номер 1. Първият ден съм тук. Няма да си отида, докато не ги свалим. Много ви благодаря. Коя телевизия сте? Браво, браво, да сте ми живи и здрави. Живи и здрави да ми сте. Победа! Най-смисленото нещо, което мога да кажа в момента, оставка на престъпното правителство. Това се. Ами да, общо взето само един път съм пропуснал, защото имах малко здравословни проблеми. А горчиво ли е кафето пред парламента сутрин? Винаги ми е сладко. Аз го пия без захар, но въпреки това ми е сладко, защото го пия с хора, които знаят точно защо са тук. Тези, които искат да вземат властта, са същите престъпници, които обаче в момента чрез Плевнелиев ни убеждават, че те са добрите престъпници. Значи добри и лоши крадци няма. Добри и лоши убийци няма, защото заради тези хора не са се родили стотици хиляди деца в България в продължение на 70 години. Избити са също толкова хора, а сигурно 2 милиона вече са емигрантите, които нямат намерение да се връщат за постоянно в България. Това в момента, което става, е нещо, което граничи с режима в Северна Корея. Абсолютно сериозно да го казвам, ако се направи един точен анализ, ще видите колко са страшни нещата. Те са много по-страшни, отколкото аз и вие си представяте. Просто е страшно. Това е. Завършваме 12-ти клас. Къде кандидатствате? Аз съм в Берлин. Да, той си той в Берлин. Да, двамата сме в Берлин. Вие не кандидатствате в България въобще? Не, не сме кандидатствали в България. Защо, момчета? Ами, търсим реализация в чужбина, защото тук виждате какво е положението. Направите полицията на маймуни, да пазят бат сали, е това направите. Искат да има хората уважение към институциите. Какви институции? Никакви институции не в България. Всички престъпници са вътре. Това е институциите в България. Хората очевидно не отстъпват. Те искат нещо съвсем ясно. Макар повечето от вестниците да пишат, че хората не знаели какво искат, те искат нещо много просто. Оставка, разпускане на този парламент и незабавни нови избори. Според вас какво ще се случи на нови избори, ако има такива есента? Вижте, няма значение какво ще се случи. И това е другата манипулация. Приберете се, защото резултатите общо взето ще се повторят. Ако резултатите щяха да се повторят, първите, които щяха да предпочитат да се явят на нови избори, са сега управляващите или тъй нареченото парламентарно мнозинство. Вие виждате по какъв начин заседава този парламент. Той е обграден по един безпрецедентен начин. Преди известно време в свой текст си позволих да го оприлича на лепрозорий. Знаете ли какво е лепрозорий? През средните векове това е бил лагер, оградено място, в което са били изолирани прокажените, болните от проказа. Имам усещането, че нашия парламент е едно събрание на прокажени, което не може нито да се събере, нито да се разотиде другояче, освен тайно.
освен оградено от цяла дивизия полиция, което е позор. На работа си. И то не е избор, то по-скоро е някакво сдружение. В интерес на истината, вчера ми направи много неприятно впечатление, как имаше една група с метлите, тя групата с метлите всички я знаят, и изведнъж скачат 30 човека и казват, те са провокатори. Ма те нищо не са направили. Хората нито стрелили да се бият, нито да бутат ограни, нито нищо, защото трябва да бъдат изгонени. Де факто, ако това нещо продължи по този начин, това значи, че те са спечелили тази битка. Те вече са ни разделили. На София, на провинция, точно на бедни, на богати, на грозни, на красиви. Което се случва сега на улиците, от което на което аз, как да кажа, което подкрепям и участвам по някакъв начин, е част от една битка между четящия и нечетящия човек. Между икономистите, които не четат книги, политиците, които не четат книги, и между едни хора, които са на улицата и които знаят много повече от своето правителство. На едни млади хора, които са излезли с малки А4 плакати, върху които всеки е написал своето си слово. И това е много различно от предишни протести. Това е... Няма ги тези типографски, еднакви, големи плакати, изработвани от някаква група. Тук всеки е със своята дума, всеки е със своето слово и това е страшно важно. Аз написах в началото на този протест един текст, който се казваше, че протестиращият човек е красив и смислен. И продължавам на 32-я ден от протеста да твърдя това нещо. И като го казвам, много ми се ще да не се интерпретира елементарно, че красивия човек е протестиращ. Не, протестиращия човек е красив. Казано, не вярвах, че като народ сме в състояние да излезнем така масово на улицата и да отстояваме каквато и да било кауза. В този смисъл всичко, което се случва през последния месец и вече няколко дни отгоре, е повод за национална гордост. Аз съм дълбоко убеден, че управляващите рано или късно ще се вслушат в гласа на своя народ. Просто не могат да си позволят открити репресии, както в предходни епохи се е случвало. Намираме се в една нова фаза на цивилизацията. Това, което наблюдаваме, е много интересно явление. То съществува от край време, но беше осмислено и се разгърна след 89-та година, годината на чудесата. Това е така наречената контрадемокрация.
просто не си дават сметка какво ги очаква на есен, тогава можем да стигнем и до обществен взрив. А иначе, аз смятам, че на улицата сега са всички. Всички без оглед на политически цветове или пристрастия. На улицата е българският народ и никой не трябва да се опитва да подценява това, което се случва. Това е исторически шанс да дадем урок на олигархията и мисля, че гражданите го разбират. Затова не се появяват партийни знамена. Ние от Кръжокът конституционно право организирахме конференция на 12 юли, на която много от студентите имаха възможност да изнесат свой доклад на определена тематика. Като всъщност аз изнесах също такъв доклад. Той беше посветен на мирния протест като гаранция за демократично развитие. Просто нямаше какво друго да е. Така че член 43, абсолютно мисля, че това е моето мото в случая. Можете ли да цитирате този член? Мога да кажа, да. Че гражданите имат право да се събират свободно на събрания и манифестации с мирни средства. Това право им е гарантирано. Няма как хората да бъдат гонени заради това, че искат да изразят своята колективна позиция. Няма как. Който си задавам от 32 дена вече насам. И за съжаление, отговора не е положителен. Имам огромното желание да живея тук, да се развивам тук. Родителите са ми тук, приятелите са ми тук. Искам да бъда тук, но... Със сигурност ще остана в България. Защо? Защото нещата ще се променят. Искам да останам.